За всички рамбовци! Поздрава! За кои копелета? За малките копелета! Кой е рамбовце е тук? Его Рамбо! Рамбо! И малката рамбовка! И специално малката рамбовка поздравява големите рамбовци с песента "Ей, малката! Ей, малката! Фани ме за бухалката! Ки под мостак, като котарак! Ей, малката! Фани ме за бухалкицата!" Изказах ме попре. Аз не съм познал. Дай друга песен, дай! Тук. Тук да мога да се лопам. Готов. Айде. Хайде! А не, опа. С темпото. Да, давай, пей! Ходи. Специално пак малката. Какво се смееш така, ама? А не. Опа. Давай, пей! Трябва да му дойде малко. А дунди, дундаки, черната путка с мустаки. Така, пичка му се сака. А цинцето бяло цял ден си играло. Близката горичка, с една зърничка. Зайчинцето бяло, цял ден си играло. Близката горичка, с една зърничка. Каснал бръмбър на трънка, пак го извади навънка. Зачерви му главата, катна турчина челмата. Моля да ви питам по нещо. Не съм майтап. Ай, питай! Когато съм майтап.